Здравейте, приятели! След няколкото смешни, бих казал, опита да правя клипчета на английски, прецених, че по-добре да си записвам на български, тъй като английския ми не е чак толкова добър. И днес ви представям една ръка от зоомасите на PokerStars на 10-25 цента. Тук съм от cut-off позицията с 7,6 пътя и преди мен от хайджака има рейс 3 пъти големия блайндс. Така, сега ние сме малко по-дълбоки от 100 големи блайнда и затова реших да натисна моя противник с седмицата и шестицата от една боя с 3 бет. Защото мисля, че в случая най-добре е ли да се фолдне, а ако се участва в ръката да се 3-бетне, защото просто плащането ни поставя в ситуация, в която просто си личи, че имаме маргинална ръка. Останалата част от масата фолдна и нашият приятел от хайджака реши да плати 3 бета. На ФОПа се появиха 9-3-7. Моя опонент е напълно възможно понякога и да колва в подобни ситуации с монстър покет пеерите си, както и с различните средни чифтове. И също така мисля, че има и някои suited коннектори в рейнджа му в ситуацията. На флопа той реши да чекне и аз заложих малко над половината под, за да направя своя continuation bet с цел да се освободя от ръцете от неговия рейндж, които съдържат поп и дама сюти, вале и 10 сюти, асой поп, асой дама, асой вале, както и двойки, четворки, петици, шестици, може би осмици, защо и не и понякога десетки, въпреки че се съмнявам, но след моя 3 бет на флопа, при положение, че той е извън позиция, може да очаква от мен да стрелям също така търна и ривъра, на което съм способен дори и на блъф. Той реши просто да плати първоначалния залог, което ми каза, че един вид изваждам от неговия рейндж въпросните ръце, за които говорех. И това, на което го слагам, е може би асой поп, но се съмнявам да е асой поп. Аса попове, дами валета, десетки, деветки, тройки, седмици и възможни комбинации от карти, които се свързват с девятката и седмицата с евентуален backdoor flush draw. Общо взето на това беше, на което го поставях в момента на ръката. При което търна дойде четворка купа, която практически завършва 5 и 6, но аз не виждах по какъв начин той може да бъде тази ръка. Той реши да чекне и аз също чекнах за подконтрол тук, защото практически имам само гътшот и среден чит без кикър, който практически след като получа кол на флопа и търна няма никаква стойност, затова реших да чекна обратно търна. И ривъра се появи петицата пика, която завършва моя стрейт и рядко аз ще имам шестица в 3 бетинг рейнджа си, което това той предполагам доста добре го знае при положение, че играе на 10-25. На този лимит се срещат доста мислещи играчи според мен и той реши да лидне срещу мен половината под приблизително.
И аз тук си казах да е осмица и шестица, примерно каро или пика, не виждам как може това да бъде. И затова реших да минрейзна с цел да извлека стойност от евентуални сетове, които той е слонал на търна, като не искаше, може би, да взима инициативата. При положение, че аз съм показал агресия. И мисля, че е доста ницко да просто да колна в случая. Смятам, че минрейза е приемлив и при положение, че той получава приблизително 5 към 1 потот за кола си, смятам, че едва ли не е длъжен да колне с всеки сет. Естествено, делим с друга шестица, но аз не го виждах просто в неговия рейндж как може да има шестица и изненадващо за мен той влезе all-in, което това означава, че той ми представя 8 и 6, което аз по никакъв начин не виждах как може той да има в рейнджа си след всичкият този екшен, който имаше предишните улици, и платих, спот стана около $60 и той показа сет деветки. Той определено преигра тази си ръка, но ако ме слага той на оверпер, има стойност да се бутне, просто нямаше късмет за него, че аз имах шестица в ръката си, но ето виждате как се изплащат трибетовете с suited конектори, но е много важно да бъдем в позиция за това. Бих казал, че от кът-офа, когато има рейс преди мене в 6 Max масите, може би 7 и 6 suited ще ги фолдвам в около 70-80% от времето. Останалото време ги трибетвам повечето. Случи се и понякога да колна, но рядко. И ето виждаме именно тази скрита стойност на suited конекторите да ни бъдат в 3 betting range. Благодаря за вниманието и късмет на всички. Ако имате някакви мнения за тази ръка, пишете и така. Чао на всички.